460 квадрата и близо 4 декара другото парче. Проспано от общината и от поземлената комисия на време да се оспорва, че там има комуникационна връзка, че е могло да му дадат малко по-натам възстановяване на собствеността, за да не се засяга тази важна за хората пътека. След това този, който е разрешавал строителното разрешение, също не е видял, не е дошъл на място и не е разбрал, че прави такъв проблем. И се стига до там, в момента собственика да казва следното нещо. Да, собственика казва следното нещо. Аз имам официално реституирана земя и официално разрешено строеж. Две спортни игрища, сграда на два етажа и двор с ограда. Кога и как ще ви пускам в моя двор, си решавам аз. Ако го дал под наем, ако получил акт 16, аз само ще не е кандидатство за акт 15. Да, когато нали проверка, че не съответства. Да, когато получа нали акт 16, бих бил ги пускал, но денем и вечерта в 9 и сутринта в 8, съответно минете с едни тук. Извини, столче с едни, да. Сяде. Нали казва така, аз ще говоря с бармана, той няма сигурно да има нищо предвид, дори ще дам ключа, ако трябва на Калфан, когато заключват защита магазина, да заключват вратите. И сутрин, като го отключват, отключват вратите. Но това не решава проблема на хора, които живеят примерно в 170 блок, 167 блок и сутрин към 7 часа минават за работа. И като не е отворен Калфан. Има много други хора, които използват това не само за пазаруване, а и за връзка между двата квартала. Децата са му в единия квартал, той има апартамент в другия. Това му е най-пряката връзка. Заради удобния транспорт някои хващат не живее в едната част на дружба, а хваща транспорт от другата дружба. И за да не сменя втори билет, също ползва тази връзка. И разбира се за пазаруването. Едно е 20 метра да носиш торбите с пазара, друго е 200, 20 и още 200 метра. Просто за възрастните хора, болни, преминават сега, не знам дали знаете, но на всеки 10 човек притичва възрастни болни хора през шосето. Трагедия. Така